Сигурна ли си, че ще стане? Гледай! Не искам да се взирам само в теб, но чудя се какво не е наред. Повярвай ни, ще видиш ти. Чудесно е, чудесно е. Работим двама в супер тим и няма начин да се провалим. Запей в так и чак до мрак. Чудесно е, повярвай ми ти. В теб виждам нещо красиво и често го криеш от мен. Но виждам аз и знам добре, че носиш златничко сърце. Знам добре. Защо се забавихте толкова? О, Черили! Вече знам защо Стар Сонг се казва така. Прекрасно е! Ще видиш ти. Чудесно е! Чудесно е! Чудесно е! Здравейте всички! Ще правя караоке парти. Всеки да си избере песен, която ще изпее. Звучи ми забавно. О, не мога. Няма да се справя. Разбира се, че можеш, знам го. Но Стар Сонг пее прекрасно. А, ще изглежда много глупаво. Хей, слушай. Някога много отдавна и Стар Сонг мислила, че ще изглежда много глупаво. Стар Сонг? Да, Стар Сонг била много свинлива и затова пела и танцувала вкъщи съвсем сама. Приятел среща и всеки ден. Ела навън, играй с мен. Зубът е радостните дни. Приятел, щом имаш ти и безкрайни мечти. С другари добри всеки ден. Да пееш и танцуваш преди. Да, защото не искам никой да ме вижда. Чувствам се глупаво. Чудесна си и всички трябва да чуят как пееш и да видят как танцуваш. Не, просто не мога. Напротив, можеш. Имам идея. Ще направим голямо караоке парти с песни и танци. Парти с песни и танци? Олеле. Ще бъде забавно. Всички ще се държат смешно. Нали за това е караоке парти? За да се държиш смешно. Сигурна ли си? Наистина? Обещаваш ли? Абсолютно, определено и наистина обещавам. Имаме търпение да започнем. Проба, проба! Звучи добре. Стар Сонг, всички ще те харесат. Не виждам никой да се държи странно. Сигурна ли си? Ще започнат. Защо не се поупражняваш отзад? Приятел среща и всеки ден. Ела навън, играй с мен. Светът е нов и по-красив. С другари добри всеки ден. Чухте ли това? Мисля, че е Стар Сонг. Гласът ти е направо ангелски. Аз запявам, ти запяваш песен в утринта. Хайде с тебе по-добре с двама песента. Срещай всеки ден. Ела навън, играй с мен. Цурът е радостните дни. Приятел, що ми имаш ти и безкрайни мечти. С другари добри всеки ден. Това наистина ли се е случило? Готови ли сте за караоке парти с песни и танци?